Здравейте, зрители и слушатели на подкаста Футболни бастуни. Днес отново съм в колата, което означава, че ще си говорим за Манчестър Юнайтед. И в днешния епизод исках да обсъдим всъщност защо все още няма оферти за играчите, които Манчестър Юнайтед искат да продадат. Защо другите отбори реално не влизат в преговори с Манчестър Юнайтед. Това нещо ми хрумна като идея, когато, така, обикновено, както всеки ден, си гледам в социалните мрежи какво се пише и много хора така коментираха в и Facebook, и в X, че това трябва да е едва ли не като шамар на отрезвението за играчи като Рашфорд, Гарначо и Санчо, че никой не ги иска, а те се имат за много голямата работа. И всъщност аз не съм на това мнение, че задължително това е причината защо все още в Манчестър Юнайтед няма оферти. Според мен краткият отговор защо Манчестър Юнайтед нямат все още оферти за тяхните си играчи е защото останалите отбори не искат да си хабят времето. И сега ще ви обясня защо, но искам да започна с малко по-отдалеко. И за това ще поговорим всъщност какви играчи Арсенал, примерно, или Челси продават в последните години. Като се замислим, играчите, които, примерно, Арсенал продава в последните години, са играчи като, да вземем, например, Смит Роу, който е играч, който имаше ротационна функция в Арсенал и такава му беше дадена още от началото, откакто влезе в юношеските формации. Той никога, примерно, не са излизали новини за лошото му поведение, за това дали Арсенал иска да го продадат. Напротив, те бяха щастливи да си го имат в състава и когато им е нужно да си го ротират. Челси по сходен начин с техните футболисти продава играчи, които те са щастливи да имат в състава си като ротационна опция и никога не са изкарвали някакви новини, които да са така вредни за имиджа на тези футболисти. И когато дойдат тези играчи и някой от клубовете има интерес към тях, Челси са в пълното си право да кажат: ние имаме нужда от обезщетение, че този играч сега ще се тръгне, защото ние трябва да му намерим заместник, за да влезе в неговата ротационна функция, която той изпълняваше до сега. И ще ни трябват пари, за да го направим това нещо. Обаче ние сме си хабили времето и парите и така се каже, сме вложили в него, инвестирали сме в него и сега имаме нужда да си върнем инвестицията, за да може да покрием и инфлацията на сегашния пазар и така нататък. Оттам почват преговорите от съвсем различно ниво. И да се върнем сега на какви играчи продават Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед продават играчи, които е ясно на целия свят, че те нямат нужда от тях. И те го направиха публично това нещо, като ги преотстъпваха под наем, само и само, дори плащаха и голяма част от заплатите им, само и само те да не са в отбора им. Тоест Манчестър Юнайтед публично казват: тези играчи на нас не ни трябват. Но въпреки това, че те публично са заявили това нещо с всичките си действия, които предприеха до сегашния момент, било то с публични изказвания, било то с плащане на заплатите и преотстъпване в неизгодни наеми за Манчестър Юнайтед. Всичките тези неща, въпреки тях, Манчестър Юнайтед иска трансферна сума, която не е малка за тези играчи. Примерно за Рашфорд Манчестър Юнайтед все още искат 40 милиона. За Санчо Манчестър Юнайтед все още държат на 60 милиона. За Антони, който направи много добър така полусезон с Бетис, и за него искат не малко пари. За Санчо е единственият ния вариант, където там според мен те могат да приемат някакъв вид загуба, защото просто самия
самата ситуация с Санчо и договора, който му остава само една година, е или да вземат нещо, или да не вземат нищо. Така че при него има една идея, че те започват още по-назад с него в силата на преговорите, която е. И вече знаем, че там има вече трета година проблеми с всякакъв вид неща. Няма да ги изброявам, защото феновете на Манчестър Юнайтед са напълно запознати с това нещо. Всичкото това нещо, което като информация, която е излязла и като парите, които Манчестър Юнайтед искат, отборите са наясно, че ако сега започнат да преговарят с някой за тези играчи, с Манчестър Юнайтед, Манчестър Юнайтед все още са в позиция, в която могат да се опитат да извият ръцете на отборите, които биха имали интерес за това нещо. Обаче, ако се изчака към края на трансферния прозорец, тогава отчаянието в редиците в ръководството на Манчестър Юнайтед ще започне вече много да натежава. Отчаянието в редиците на играчите също ще започне да натежава много. И тогава, реално погледнато, купувачите ще имат много по-силна ръка за преговори и нещата могат да се случат много, много по-бързо. И някой сигурно ще каже с право и то, добре ли, ама тези играчи няма ли да е по-добре за отборите, които ги вземат, да минат предсезонна подготовка, да има достатъчно време да се подготвят с отбора, който е потенциалният нов отбор за тях и така нататък. Да, по-добре би било, но също трябва да се замислите, че когато един отбор купува играча, той го купува с идея, че те ще го имат за период от 3, 4, 5 години. И какво е забавянето от един месец, при положение, че с по-добри условия за следващи 4 или 5 години, като трябва да му плащаш заплата, като трябва да, примерно, ако успееш да преговориш 5 милиона надолу от исканата сума, поне 5 милиона надолу от исканата сума и примерно 5 милиона на година е заплатата, която дават на играча, който е като нова покупка, това означава, че им излиза една година по-ефтино, една година им излиза безплатна, така да го кажем. Ако играча намали малко заплатата си и ако отбора също намали исканите си пари. Така че всичките тези неща, които в момента се случват, защото купувачите най-вероятно, по моя теория, купувачите най-вероятно просто искат да имат по-силна ръка. И колкото повече напредваме във времето, толкова повече купувачите имат по-силна ръка и по-бързо биха могли да се разберат с отбора продавач и с играча, който потенциално може да премине в техните редици. Това е според мен много, много, много важен фактор, който естествено не е единствения, защото знаем, че космическите заплати на Санчо и на Рашфорд не помагат за намирането на техен нов отбор, но според мен примерно за играчи като Антони и Гарначо, където заплатите им не са космически, особено на Гарначо заплатата му въобще не е космическа. Антони дори беше излязъл с становище, бяха излезли новини, че е готов да се намали заплатата, която просто да е щастлив за на мястото, където играе. Така че много, много важно трябва да се говори и за това, защо липсва официален интерес. И другото, което също може би се случва, е, че играчите, или всъщност агентите на играчите и отборите потенциални купувачи имат възможност да преговарят с срещи, които не са официално обявени и да кажат: искаме те, обаче Юнайтед в момента ще иска много голяма сума. Ще изчакаме малко време, за да видим къде ще отиват нещата и тогава ще можем да преговаряме много по-бързо за теб. Просто си трай малко, почакай малко време, тренирай се с тях и ще се върнем по-късно към това, имаш нашата дума. И когато играчите искат да намерят най-добрия ход за продължение на кариерата си, особено когато се намират в ситуацията на тези играчи, които изброихме и ти не си искан от клуба, който в момента се намираш,
те нямат нищо против да изчакат известно време и да почакат един месец допълнително, но да имат възможно най-много опции, от които да изберат къде да преминат. Така че не е задължително да означава, че в момента липсата на оферти трябва да бъде шамар така за егото на тези футболисти. И все още има време да се случат неща на трансферния прозорец като изходи. Проблема на Манчестър Юнайтед е, че Манчестър Юнайтед трябва да намерят пари колкото се може по-бързо. И там идва вече допълнителния натиск към Манчестър Юнайтед и защо още повече според мен отборите изчакват просто да стане да дойде този момент на паника за Юнайтед и да почнат да продават на по-ниски цени от обявените, които са в момента. Това беше така главната тема, която исках да обсъдим. Има и второстепенно нещо, което също е свързано с трансферите, но повече е свързано с входящите трансфери. И в момента започна да се чува за някакъв вид раздвижване на сделката за Брайан Бемо и за това дали всъщност продажбата примерно на Ньоргорд, както вече е официално обявена в Арсенал, на продажбата на потенциалната продажба на Виса в Тотнъм, защото се говореше, че и Виса Тотнъм имат интерес към Виса. И ако се продадат тези всичките футболисти, дали Брентфорд ще иска да продадат и Брайан Бемо. Нещо, което според мен е, че независимо от тези трансфери, Брайан Бемо ще си тръгне от Брентфорд. Брентфорд наистина изглежда, че в момента едва ли не разпродават отбора си и няма да се очудя, ако инвеститорите в Брентфорд са решили да пробват дали да дърпат шалтера на самия проект и да направят една тестова година, където да погледнат дали ще могат да се справят с така едно чисто начало, и ако не могат, няма да се очуди, ако решат и да продадат самия отбор, ако не им се получи рестарт, така да се каже. Но това е едно на ръка. Аз си мисля, че има също и една така, може би шеговита до някъде причина, защо Манчестър Юнайтед не са предложили исканите 60 милиона гарантирани за Брайан Бемо към Брентфорд. Но ако се замислим какво се случваше предния сезон, Манчестър Юнайтед изчакаха много късно в трансферния прозорец да вземат Угарте, защото казваха, че те трябва първо да освободят място в разширения състав за Угарте и изчакаха да го купят чак след като продадоха Мактоминей. И това освобождаване на бройка, така да го кажа, в разширения състав, предната година беше с идеята, че Манчестър Юнайтед все пак имаха европейски футбол. А тази година, когато състава не би трябвало да е чак толкова широк, защото Манчестър Юнайтед няма да играят в Европа и им остават само вътрешните купи като мачове и календара им ще бъде доста по-разреден. Това нещо може би важи с двойна сила. И няма да се очудя наистина, ако Манчестър Юнайтед чакат да се разберат по-конкретно за някой от играчите по крилата, които трябва да се тръгне първо, преди да дръпнат спусъка. Това е единия възможен вариант. Другия възможен вариант е този по-шеговит, който бях казал малко по-рано, е, че Манчестър Юнайтед в момента спестят стотинки от всяко едно малко нещо. Знаете случката с махнатия обяд на работниците в Манчестър Юнайтед, на офис служителите в Манчестър Юнайтед беше оставен само за първия отбор. Знаем за масовите съкращения, които се случваха. Има слухове за момента, че се пестят пари от подаръци и артикули за предсезонната подготовка и за турнето. И всички тези неща говорят, че Манчестър Юнайтед в момента цепят стотинката на 2. И ако се замислите, ако Манчестър Юнайтед дръпнат спусъка сега за Брайан Бемо, то те ще трябва веднага да започнат да му плащат заплата.
предсезонната подготовка те първа започна за Манчестър Юнайтед и няма да се очудя, ако Манчестър Юнайтед са решили да се спестят половин заплата или една заплата, за да вземат просто Брайан Бемо с една седмица по-късно или примерно един месец по-късно от нужното. Третото, което е, защо може да се бави този трансфер, е защото тази година Манчестър Юнайтед нямате мачове в Европа и Аморим ще има повече време да работи с футболистите през сезона между мачовете, което означава, че важността на предсезонната подготовка до някаква степен намаля. Тоест, това не е единствения период, където ще могат да се упражняват тези тактически наставления, където ще може да се упражнява самия подход спрямо тактиката, която е избрана и така нататък. И тогава не е задължително да се вземе реално всеки един футболист преди началото на предсезонната подготовка. Така че и това може да влияе като някакъв фактор. И това между другото не е по никакъв начин оправдаване на Инеос или нещо подобно. Напротив, просто казвам какви са нещата, които няма да се очудя, ако влияят върху решението на това кога да се дръпне спусъка за Брайан Бемо. Защото в крайна сметка ще видите, че когато Манчестър Юнайтед предложат 60 милиона гарантирани, тогава Брентфорд ще приемат сделката на това предложението на Манчестър Юнайтед. Това е положението. Просто Брентфорд винаги са искали от началото на преговорите до сега 60 милиона гарантирани, с вече някакви допълнителни клаузи, които могат да набъбнат до по-големи суми. Така че наистина това е нещо, което в момента според мен влияе най-много върху решението на Манчестър Юнайтед и за входящите трансфери. Че те първо трябва да махнат някой и след това вече да вземат. И затова, пак казвам, не се очудвайте, ако Манчестър Юнайтед не успее да намери решение, примерно за Расмус Хойлунд и да бъде продаден перманентно в този трансферен прозорец, и с това, че Гьокерес вече отиде в Арсенал и че Делап отиде в Челси, и това, че Уоткинс, Астън Вила искат за него 60 милиона паунда, което е умопомрачителна цена за 29 годишен нападател. Няма да се очудя, ако Манчестър Юнайтед останат със същия състав в предни позиции, говорейки за нападателите, и да заложат на Зъркси, Хойлунд и Оби Микел за следващия сезон. Не го изключвам като вариант, който според мен става все по-възможен и по-възможен с всеки изминал ден. Особено като виждаме с какви имена ни свързват в момента като свободни агенти и така нататък. И в тази гледна точка, според мен, Манчестър Юнайтед, ако решат да поемат по тази посока, да заложат на същите нападатели, които имат, при положение, че най-вероятно и те си мислят, че с привличането на Куня и на Брайан Бемо, головете вече малко или много са се увеличили с, да кажем, 15, 20, 25-30 гола в най-добрия случай, примерно. И Манчестър Юнайтед може да си мислят, окей, с тези допълнителни голове, ако имаме същата успеваемост при головете, които отбелязахме, вярно, може би трябва да махнем головете на Гарначо и на Рашфорд през предния сезон, но ако добавим тези голове, определено ще имаме спечелени много повече точки, отколкото имахме до момента. А и с идеята, че когато имаш тези добри играчи зад нападателя, и нападателя има шанс да започне да се представя и по-добре. Така че, ако това нещо се случи като решение в Манчестър Юнайтед, което въобще не го изключвам, става все по-вероятно и по-вероятно, очаквам Манчестър Юнайтед да се насочат парите си към полузащитата. И отново тогава обаче Манчестър Юнайтед най-вероятно ще трябва да продадат някой от полузащитниците си преди да вземат друг полузащитник. Защото отново трябва да се освободи бройка в групата за играчите. Определено това няма да бъде Мейно, определено това няма да бъде Угарте, определено това няма да бъде Бруно Фернандес, както вече видяхме по-рано през сезона.
Полузащитниците, които имат някакъв потенциал да бъдат продадени, са Касемиро, който се видя, че за момента няма намерение да се тръгва. И другия вариант, който да освободи място в полузащитата, това е Тоби Колиер. И това нещо го повтарям вече от няколко епизода насам. Не забравяйте какво правеха Манчестър Юнайтед в предните сезони, когато не можеха да продадат на време футболисти, които им се искат да продадат, за да вземат някакви постъпления в хазната. Продаваха млади играчи на по-ниски цени, защото това е чиста печалба. И не изключвайте варианта, където Тоби Колиер може да се замине перманентно, за да освободи място в състава и да се вземат тези, така да се каже, 10-15 милиона за него, ако не могат да продадат никой друг, за да освободят място и за полузащитата. Така че това според мен е един от много възможните варианти как ще се развие лятото на Манчестър Юнайтед. И последното нещо като второстепенна тема, или третостепенна тема, която исках да кажа, е за това новината, която излезе в Манчестър Юнайтед, всъщност от Дейвид Орнстейн, че Манчестър Юнайтед търсят човек, който да оглави отдела за скаутите в Манчестър Юнайтед. И това първоначално звучи много малумно, така да го кажем, или недомислено, така да го кажем. Защо го правят това нещо в средата на трансферния прозорец, защо не са го направили по-рано? И според мен малко или много има оправдание за това нещо, макар и това оправдание да е насилствено наложено от самите Ineos. Реално погледнато, Кристофър Вивел най-вероятно изпълняваше подобна роля до момента, преди той да стане част от екипа, който в момента е спортният директор заедно с Уилкокс. И преди да наистина навлязат в тази тяхна си нова роля като двама спортни директори, така да го кажем, Манчестър Юнайтед са имали Вивел, за да изпълняват тази функция. И в момента, след като вече имат нови задължения, на Вивел не му остава време да прави и това нещо. Но решението, което беше взето за Уилкокс и Вивел, беше взето преди месец да встъпят в тази длъжност, което означава, че те първа Манчестър Юнайтед се освободиха място за тази позиция да търсят някой друг човек. И реално погледнат, този човек ще помага на Вивел за така да наблюдава какво се случва от скаутите, дали имат скаути на правилното място, дали поддържат контакти с хората, които са потенциални сделки от младите играчи между 16 и 18 години или тези, които са между 18 и 21 години. И това не е информация, която аз измислям в момента или аз съм стигнал до някакъв такъв извод. Това е информация, която излезе от последните часове от Бен Джейкъбс в подкаста на The United Stand, където имаха интервю с него, където той направи тези пояснения, които наистина звучат доста логично. И наистина просто самата ситуация, която се разви в Манчестър Юнайтед с уволнението на Ашворд, след това с процеса, който Ineos се позабавиха за това кой ще бъде следващия спортен директор, и след като вече се взело решение, кой ще запълни функциите на Уилкокс и на Вивел, които те изпълняваха до сега. Така че за това си има логично обяснение, но отново неправилно развита стратегия от Ineos, ако така може да го кажем, но специално това решение вярно влияе на трансферния прозорец, но беше неизбежно след първоначалното решение, което те взеха за уволнението на Ашворд. Надявам се да не го направих прекалено сложно обяснението, отколко трябва. Имам тази тенденция някой път, но просто исках да вметна и това нещо към края на епизода, след като беше останало известно време за тази граница, която съм се определил от максимум 25 минути на епизод в тези епизоди в колата. Надявам се, че ви е било интересно това нещо, което обсъдихме днес.
И не забравяйте, може да гледате и нашите епизоди на живо всеки вторник или всяка сряда, в зависимост от това как се развива нашата работна седмица с Драго. И може да гледате и тези епизоди и на запис в нашия канал в YouTube. И се надявам наистина да виждаме все повече, или аз се надявам поне, да виждам все повече фенове на Манчестър Юнайтед в епизодите на живо, където може да задавате и вашите въпроси на живо. Отново казвам, благодаря ви, ако сте останали до края на епизода, харесвайте епизода, абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, и ще се чуем през следващата седмица отново. Чао за сега!